пролетта дойде! Поканете я да влезе на чисто. Да съчетаем полезното с полезното. За голямото пролетно чистене ви трябва само един почистващ агент. Перално стопанство агента. Пране, сушене, гладане, химическо чистене и ароматизиране. Пълна дезинфекция на домашния текстил и дрехите ви, без да излизате от дома. Агента ще вземе от вратата тежките килими и завеси, спалното бельо и одеялата и ще ви ги върне като нови. Агента. Гарантирано качество на услугата. Ден на отворени врати се проведе в Добруджанския земеделски институт край генерал Тошево. Сред официалните лица на събитието бяха кметът на общината Валентин Димитров, областният управител Красимир Кирилов, директорът на областната служба по земеделие и гори Десислава Иванова. На земеделските производители беше представена селекцията на института с акцент «Тревожното засушаване в региона». Показани бяха пшеничните посеви, при които липсата на влага е оказала най-голямо влияние. Въпреки това е очевидна разликата в развитието на растенията в сравнение с масовите посеви, които наблюдаваме из цяла Добруджа. На опитното поле беше представен и новопризнатият сорт Никодим. Институтът вече се подготвя за есената си идва, съобщи пред журналисти директорът Илия Илиев. За есената си идва на 2020 година ще предлагаме семена, базови семена от 14 сорта мека пшеница, 2 сорта ечемик, 5 сорта тритикале и 3 сорта твърда пшеница. Очаква се засилен интерес към семената на Земеделския институт. За мен беше много интересно, че тая година двама земеделски производители тук от района на генерал Тошево идваха по-често на демо опити дори от мене. И през ден, през два правяха снимки и ги пускаха във Фейсбук. Нашите масови посеви са засяти с базови семена. И ще се опитаме от тези базови семена да заготвим известно количество семена, които отговарят на изискванията за сертифициране първо размножение. Очакваме да произведем около 170 тона. Около 450 тона пък ще бъдат базовите семена от мека и твърда пшеница, тритикале и ечемик. Селекционерът Галина Михова представи новата селекция. Екипът ни има нова визия за селекционната програма. Като растение, като устойчивост към абиотичен и биотичен стрес, онова обаче, от което нашият екип няма да отстъпи, това е нивото на качествените показатели, тяхното стабилно проявление при различни условия на производство. Ние сме длъжници на нашите потребители, на българите. Трябва да знаем какво слагаме на масата си, как то е произведено и съответно всички нива по веригата да бъдат доволни. Новите признати сортове пшеница на института са Шибил, Чудомира и Цвета, продуктивни и устойчиви на стрес. Ларимар Зимен, фуражен ечемик. Очаква се одобрение за сорт пивоварен ечемик Брилянт. В изпитание са още 4 сорта пшеница и още толкова ечемик. Специализираната прокуратура привлече към наказателна отговорност 3 лица за участие в организирана престъпна група за разпространение на незаконни огнестрелни оръжия. 2 от участниците в групата са задържани вчера в Добрич в момент на продажба на 12 пистолета, сред които и картечни. Третото лице, за което има доказателства, че е част от групата, е извън страната и спрямо него ще бъде изготвена европейска заповед за арест. В хода на действията по разследването в Добрич са претърсени 8 адреса. Там е намерено и взето голямо количество огнестрелни оръжия. Над 20 пистолета са заличени фабрични номера, 50 пълнителя и 2000 боеприпаса за тях. Картечни пистолети, автомати, заглушители, както и множество части и механизми за различни оръжия. Иззети са 4500 лева и 400 евро, за които има данни, че са придобити от престъпна дейност. Събраните до момента доказателства сочат, че групата е действала от началото на миналата година. И тримата обвинени са осъждани за тежки умишлени престъпления. Избраният с пълно единодушие от Висшия съдебен съвет административен ръководител на окръжната прокуратура в Добрич, Радослав Бухчев, встъпи в длъжност днес. Актът за назначаването му е бил връчен от апелативния прокурор на Варна Владимир Чавдаров. До момента Радослав Бухчев е бил прокурор в окръжната прокуратура в Добрич, където постъпва през 2012 година.
По време на близо 26 годишния си юридически стаж, той е бил следовател, заместник началник на отдел следствен в Добрич, юрисконсулт и адвокат. За 20 години изградихме в Добрич най-бързата и най-устойчива оптична гигабитова мрежа по последни световни стандарти. Независимо дали ще гледате истинска HD телевизия или ще ползвате интернет за социалните мрежи, онлайн банкиране, видеоразговори или игри в мрежата, ще слушате музика или ще учите дистанционно в най-добрите български или световни училища и университети, Добрич Телеком провайдер ви дава възможност да се насладите на уникално качество и многократно по-висока скорост на услугата. Применете на оптична връзка в офиса си. С нашия интернет вашата фирма ще има още по-голям успех, възможности и продуктивност. Бъдете надежно свързани с вашите партньори и с държавните институции. А от дома ви чакат стотици телевизионни канали с превъзходно качество на картината, независимо дали навън има буря или метър сняг. 20 години въвеждаме високи технологии във ваша полза. Изберете Добрич Телеком провайдер и целият свят ще бъде в ръцете ви. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.